днес съм с брат ми. Ще правим предизвикателството. Не, той ще не е предизвикателство, а е... А е часовник. Трябва да играем на часовник, то това е... Да се... Това, например, някаква дреха да въртиш и то трябва много бързо да скача. Нали? Това е. И ми ще го правим само ние двамата, така. И да видим кой ще е по-добър, де. Нека да започваме. Чакай бе, чек, нали, нали трябва интрото да е. Забряхме го. Wait for them to ask you who you know.